И към смолянския квартал Райково сега там отбелязаха храмовия празник на църквата Света Неделя и 190 години от построяването й. Тържествената литургия беше отслужена от епископ Висарион заедно с свещеници от Смолянската духовна околия. Храмът Света Неделя е построен само за няколко месеца през далечната 1836 година, след като двама райковски първенци издействали в Ерман разрешение от султана. Две от иконите в царския ред на олтара на Света Неделя и Свети Никола са още по-стари от 1833 година. В Държавния архив в Смолян се пазят малко, но ценни документи, свързани с църквата. Сред тях е кондиката на храма. Това е един вид летопис, това означава кондика. Написана е с гръцки букви, с местното родопско наречие. Годината, която виждаме, 1832. Виждате как са изредени като поменник дарителите. Обикновено се пише само главата на семейството, т.е. преобладават мъжки имена. С високия си каменен зид отвън църквата прилича повече на крепост, отколкото на храм. Това е прием за централно-родопските църкви, защото те наподобяват манастирски комплекси. Освен основния храм, към тях винаги има добавени сгради, които са служили едновременно за жилище и за канцелария на свещеника, костница и камбанариите. По-голяма част от тях са строени след освобождението 1912 година. Легендата разказва още, че след обявяването на българската екзархия, местното население не позволило повече в църквата да се служи на гръцки и прогонило гръцките свещеници. 190 години след първата литургия, днес църквата беше пълна с миряни за празничното богослужение. Много хора има, всичките са доволни, всичките са християни и съм много доволна, че черквата им е пълна. От години Леля Мария се грижи за храма и поддържа огъня в кандилата. В 5 от тях гори частица от благодатния огън и те никога не загасват. Само фитилките сменям сутрин и вечер, поддържам си го огън, че винаги има благодатно огън, че при мене. На празника на Света Неделя жителите на Райково се помолиха за здраве и благодат.